Приоритети на Индонезия в икономическите отношения с България са търговията, инвестициите и туризма, общи проекти в сферата на технологиите, научните разработки и военната индустрия. Има интерес към сътрудничество в областта на сондажните работи при търсенето на водоизточници за питейна вода и изграждането на електроцентрали. България е предмостието за Индонезия към Европа. До момента специално внимание обръщахме на търговията, инвестициите и туризма. България става все по-важен партньор за Индонезия, както политически, така и икономически. От значение е стратегическото положение на страната ви на Балканите. А след като станахте член на Европейския съюз, смятаме, че още по-активно трябва да развиваме двустранните контакти. България наистина се превръща в център за индонезийските продукти. Не само защото вие самите сте развиващ се пазар, но и защото от вашата страна нашите изделия тръгват към останалите пазари от региона. За нас България е входна врата към Европа. И това е благодарение на двете изключително важни международни пристанища във Варна и в Бургас. По-рано нашите стоки пристигаха в Европа през Амстердам, Ротердам, Хамбург, а това е дълъг, прекалено дълъг път. Над 26 милиона долара годишно е стокообменът между България и Индонезия. За южноазиатската държава ние изнасяме семена от анасон и кориандър, тютюн, картони и хартия, ламарини и конвертори, а внасяме кафе, палмово масло, звукозаписна техника, мебели и какаова маса. Чрез присъствието си в България, четвъртата по население страна в света очаква да получи достъп не само до развиващите се пазари и Централна и Югоизточна Европа, но и към стария континент. Индонезия е една страна с потенциал. Нейните стоки по цял свят са приети добре. От друга страна, ние имаме самочувствието вече на страна, не само на една от страните в Европейския съюз, но на страна, която, бидейки част от Европейския съюз, дава най-благоприятните данъчни условия. В процес на обсъждане са възможностите България да инвестира в секторите строителство, голф и спа туризъм, както и търговията в сферата на хранително-вкусовата промишленост, в това число с подправки, какао, кафе и чай. От своя страна, азиатската държава е заинтересована от български стоки, сред които българското кисело мляко и вино.